Тя е тази най-типичната снимка. Дупка. Защото подбирам да ги стесна, да се държате, да се държате на мъде. За къде бързаш? Аз не бързам никъде. Просто е мястната колко... Ами избирам място да не видим, че слънце. Да няма от тях. Да може най-малко да спусти. Да там как най-вече да бъде. Се някой беше тежест. Падне. И те не ли се е дошло, така че няма ни един прилет? Ази идем горе, една дистрата. А, да, ама прилетът е весели. Преди пак се... Слай ги изгони. Да. Извикаха ето един прилет и аз сега един само видях, но той са шмигнах един процеп там и хем от тук процеп не се вижда. Явно е така странично. Да, да, ясно. Тото е градено се вижда от хора. Значи пак цистерна. Там една и тук три, четири големи цистерни. Те са ги изкарали сега. Граден. Да, но правим допълнително парк. Сигурно точно на людей се стрелите. Не, да. А допълнително схемата е? Непобедими. Някой от тях вече. Серият е една от сериите, тук в България, где те снимаха. Дай си да намат. Но е там, с кога в България не се върнат, какво е друго. Аз не я снимах. Ама отгоре. Отходи, ако бъдеш и бъдеш. Отходи, ако бъдеш и бъдеш.